Скъпи зрители, говорим си за ритъм терапията и все пак какво се случва, господин Иванов или Мартине, какво се случва, нека да кажем, тази химия, която химията на нашия живот я разбалансираме? Докато свирим на ударни инструменти и участваме в една ритъм сесия, се случват трансформации в 4 основни посоки. Ще кажа всяка една от тях и ще дам примери. Първо на емоционално ниво. В моите сесии съм имал всякакви случаи. Влизат хора намусени, гневни, тъжни, депресирани. Но винаги всички си тръгват с едно общо нещо. Макар и да са различни началото. С усмивки на лицата. Друга трансформация е в нашето физическо тяло. Бях започнал да говоря за това как може да се трансформираме, ако се чувстваме изморени, вяли, без тонус. Достатъчно е само да се синхронизираме с един бърз ритъм или да свириме бърз ритъм заедно в моите сесии, или може да си пуснете някоя бърза музика и да се опитате да тактувате и свирите с нея. И тогава ще влезете в синхрон с повече енергия. Ако се чувствате много напрегнати, искате да се да релаксирате и да се успокоите, тогава хубава идея да се балансирате с бавни ритми, с нещо, което е по-бавно. Следващия вид трансформация, това е на психическо ниво. Всички знаем, че стреса е бичът на нашето общество. Тя води до депресии и други физически заболявания. Голяма част от това да бъдем в депресия е да се притесняваме за бъдещето и да съжаляваме за миналото. Да не бъдем тук и сега, в момент, където може да бъдем най-полезни за себе си и за хората около нас. Когато се понесем на крилата на ритъма, се случва един парадокс. Ние хем се потапяме в царството на ритъме и летим, хем сме тук и сега. И четвъртата посока на трансформацията, това е социалната. Всички сме запознати, че в нашето общество отчуждаването става все по-голямо и все по-голямо. В нашите барабанни кръгове хората имат възможност да комуникират, да се запознават, да изкарат в пространство техния уникален вътрешен глас, който да се преплете с другите гласове и да създаде една прекрасна картина, цветен букет. Това сближава хората. Това им дава възможност да се запознават, да комуникират и най-важното кое е, дори и невербално, без да споделят една дума. Нека да поговорим малко за хората, които са в социална изолация. Имаш такива проекти в домове, деца, лишени от родителска грижа, в затворите. Това са хора, които имат нужда от тази ритъм терапия, от музика, от социални контакти. Да, разбира се. Основната мотивация, която създадох Институт за съвременно изкуство и терапия Либера, беше свързан с тези социални проекти. Да помагам на хората чрез ритъм. Мога да кажа, че сигурно съм обиколил стотици детски домове из страната. И съм дал възможност на децата да се докоснат до тази макия. Как реагират тези деца? Те имат нужда от обич. Те може би чрез ритъма по някакъв начин изразяват тази нужда от любов. Как би реагирало едно дете, когато го пуснеш в сладкарница, например? По същия начин. Въпросът е такъв, че суровата емоция, суровото, което е забавление, е едно нещо. Но това, което се опитам аз, е след мен да остава нещо полезно. Нещо, което допринеса за тяхното възпитание. Тези деца, те искат да комуникират. Те са наистина изолирани. Срещата им с мен е празник. Празник за тях. И в тези наши сесии ние работим върху много полезни и качествени неща. Качества, които те трябва да усвоят. Едно, не само те, всички деца трябва да усвоят. От сорта на активното слушане, защото всеки в училище нас ни учи как да четем, да пишем, да говорим, но не знам, ако някой ми каже, че са го учили как да слуша, ще му стисна ръката. И то не само да слушаме с ушите си, но да слушаме емпатично и чрез сърцата си.
Когато се научим да слушаме по правилен начин, тогава ще развиваме в нас едно друго много полезно качество и може би най-полезното качество да комуникираме с хората. Имаш проекти в различни училища. Какво споделят децата, когато разговаряте? Те винаги са радостни. За мен може би по-важното какво споделят родителите. Да, родителите може би виждат разликата, защото често пъти се губи връзката дете-родител в тази свръх амбиция на родителите. Децата непременно да бъдат на първо място. Ако ми позволиш, ще разкажа една история, когато с тебе си приказахме в гримьорната преди да влезем на предаването. По повод родителите, доста голям им опит има в цялата страна и пътувам в много училища. Съответната тази история, за която става дума, се случва в едно столично училище. И имах сесия с ученици от 6-ти клас. Трябваше да работим върху някои качества, придобивки, полезни за тях, чрез изразните средства на ритъма и ударните инструменти. Пренасяхме инструментите към училището и на портала се разминавахме с родители, които така подхвърляха следните изречения. Всичко им е наред, та сега и барабани. Само на тъпаниш ми станат. И сега, аз това не може да му чуя, защото съм го срещал и друг път, но стана с впечатлението, че тези деца, те трябва да работят върху някои много сериозни казуси, още като малки. Не знам какви са тези сериозни казуси, не знам какво искат тези родители от тях и какво е сериозно за тях, но аз си мисля, че децата трябва да работят върху тези техните физически, психически качества. Може би родителите имат по-голяма нужда от ритъм терапия. И достигна до този извод, без аз да достигам до него. Много често казвам, когато ме питат за децата аутисти, казвам, за мен на тези деца нищо им няма. Аз предпочитам да правя сесии с родителите. Според мен те повече имат нужда от тях. Имам предвид от моите сесии. В своята книга, която ти така концентрирано даваш информация, алхимия на ритъма, какво е основното, което би искал да кажеш на възрастните? На тези, които пресират децата, не им дават възможност да изявят себе си. Тази книга е всъщност един 16-годишен труд и е доста така научна и сериозна. Там описвам моите концепции по отношение на ритъм, защото през годините хората ме питат, добре, как така става, че ги вършиш тези неща? Откъде тръгваш? Каква ти е основата? И аз написах тази книга, но тя е много дълбока и езотерична, и холистична, с много философия в нея. Там са заложени моите принципи, откъде тръгвам и това, за което започнах началото, че всичко това датира още в идеята за Атлантида. Минаваме през Египет, след това през ръцете на Питагор, Орфей, Сократ и постепенно това знание се загубва в мъглите на времето, за да се открие пак през годините. Но аз бих им препоръчал на родителите моята втора книга, която излезе преди 5 месеца и се казва «Звуци от тишината». Тя е по-лесна и по-практическа. Там всъщност е описан и този случай, за който сега почнах да говоря за това училище, се казва 1-3-4 бум. За това как едно елементарно упражнение, ритмическо, може да донесе на децата много, много ценни знания. И аз не знам защо, но в нашата страна много хора свързват изкуството и музиката с наличието на талант и придобиването на известност, докато в целият друг свят, тук изключвам и западния, нали, западния така мисли, останалият друг свят пее, танцува, рисува без проблеми, без да обременен с нещо. Танцува сред природата и са доста по-щастливи. Нали? Да, и тук се връщаме пак към паневритмията, нали, идеята, защото там са нещата свързани тясно с природата. Какво би искал да кажеш на нашите зрители? Как би се обърнал към тези, които са скептици към тази методика? За мен е сложно с думи да убеда някой. Ако той наистина не вярва в нещо определено. Аз съм имал среща с много скептици, които имат сложност да влезат в кръга от ударни инструменти. Защото в нас има така заложен
една такава вътрешна народна психология и характер да не се изложим нещо, да не допуснем грешка. Защото ние сме възпитавани от малки, че ако допуснем грешка, това е нещо лошо. Трябва да се срамуваме от него. Комшията може да ни се подиграва. Та, много са ми интересни заниманията с такива скептици, които отказват да седнат до барабана и до докоснат. Но си ги наблюдавам много тясно. И когато веднъж седнат, те постепенно започват да се отпускат и бариерите почват да им падат. Постепенно да отпадат, да, бариера. Да, и постепенно те разбират всъщност, че ритъмът е част от тях. И това са хората, които след това не искат да си тръгнат. Какво да им кажа сега тук в ефир? Ритъмът е всичко около нас. Ние сме толкова заангажирани, съзнанието ни е толкова заангажирано с това дали ще успеем в този забързан свят, дали ще бъдем материално обезпечени, дали ще станем известни до определена възраст, дали ще се оженим, дали ще се омъжим. Живеем в непрекъснат страх и заблуда, илюзия. Древните индийци са казали на това нещо майя. В тази заблуда ние губим връзка със себе си. Мислим, че ни е необходимо още много, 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 за да достигнем нещо и компенсираме с влагането на все още повече усилия. И колкото повече влагам усилия, толкова повече нещата не се получават, защото ние губиме... Започват да буксуват. Да, ние губиме връзката със себе си, истинската представа, че щастието не се намира в предметите, които ни заобикалят, а вътре в самите нас. И искам да попитам сега всички тези зрители и хора, които евентуално могат да бъдат скептици. Кога за последен път станахте сутрин рано и благодарихте за следващата ритмична глътка въздух? Защото без нея всички наши капризи, всички наши суети, всички наши псевдожелания няма да бъдат възможни. Мартини, имаме зрител на телефона и ще поговорим, защото суетата на деня залива всички. Слушаме ви. Явно нашия зрител не е дочакал, но за всички, които сутрин се събуждат, какво би им пожелал? В този пролетен, хубав ден, как всеки от нас, какво може да, как да се настрои на ритъма на природата? Бих отговорил пак за една метафора. Метафора между музиката и живота. Нека да направим една асоциация, че музиката е нашия живот. Защото ние не си даваме, сега малко ще отворя една скоба, ще се върна пак, нали. Музиката е трединство от ритъм, хармония и мелодия. Ритъмът определя цикличните ни навици, рутинните ни действия. Мелодията символизира нашия уникален вътрешен глас, който се опитва да се преплете в хармония с всички други гласове. Ние не си даваме сметка, но използваме тези термини непрекъснато като метафори в живота ни. Вчера ритъмът на работа ни беше много бавен. Днес съм в хармония с всички вас. Гласът ти е много мелодичен. Музиката е част от едно друго глобално изкуство, което се казва изкуството да живееш. Няма значение дали сме музиканти, танцори, дали завъртваме бурми, гайки, дали снимаме. Ние всички използваме нашите изразни средства, за да пишем тази композиция, която се нарича живот. Живот. Много ти благодаря за това, че беше гост в нашето предаване. Ще те каним отново, за да продължим да говорим за ритъма на нашия живот. Благодаря ти още един път. Скъпи зрители, говорихме си за ритъм терапията с Мартин Иванов. Следващия път очаквайте темата фунготерапия. Надявам се, че ще бъдете по-активни, защото нашите холистични методи и холистични терапевти очакват вашите въпроси. От мен приятна вечер с доктор Виргиния Георгиева всеки вторник от 20 до 21 часа и повторение неделя сутрин от 9 часа. Благодаря ви и приятна вечер!